Какъв си мъжа са ти, женски номерата? По-добре се махай, ето я вратата. Че като ми прищракат лудите в главата и всичко рязко става. Бау, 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 бау. Вечери с милионери в скъпи ресторанти. Не, не, на всички им казвах. Подаръци, коли, бижута, диаманти. За да съм ти вярна, мило, всичко аз отказах. Дай, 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 снимка покажи. Дай я видя, дай я дето с нея ме смени. Аре бе, дай, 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 дъното копай. Айде, бай, мила, айде, бай. Говори се, че сте си паснали перфектно. Да се обичат два буклука е чудесно. Кажи като помне да ме викне и срещу мен да бяга, няма да ме стигне. Тя е по-добре да стои далеч от мен. Че са ми слаби нервите, търсите си проблемите. Не да ти припомня вечери с милионери в скъпи ресторанти. Не, не, на всички им казвах. Подаръци, коли, бижута, диаманти. За да съм ти вярна, мило, всичко аз отказах. Дай, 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 покажи. Дай я видя, дай я дето с нея ме смени. Аре бе, дай, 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 дъното копай. Айде, бай, мила, айде, бай. От моловете новата си прибери я. Ако ме види, може да се комплексира. И не, че нещо се опитвам да се меся, но всеки мъж на тая знае и адреса. Тя е по-добре да стои далеч от мен. Че са ми слаби нервите, търсите си проблемите. Нека ти припомня вечери с милионери в скъпи ресторанти. Не, не, на всички им казвах. Подаръци, коли, бижута, диаманти. За да съм ти вярна, мило, всичко аз отказах. Дай, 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 снимка покажи. Дай я видя.